кога не мога да коментирам позицијата на Витек, сега сам изразил го, изразили сме и во жалбите ни до апелативна комисија, запознати сте с тях. Комисијата има становище, това е време на комисија, комисијата има становище. Вие какви доводи изложихте, за да може ли те да остане това група? Доста сериозни. Ще ги приемат ли? А, не знам, не знам, не мога да ви кажа. Има ли шанс, вратичка? Има ли вратичка, по която наистина да оставят отбора? За мен има. България, колкото въпроси, толкова и мнение има. Каква е фермата, на която ще се яви Витекс, евентуално по решението на Слаков? Оставете ни да си имаме в тайна нашите ходове. Подскажете ни само... Не, няма да ви подскажа нищо. Каква насока е решението? Не знам, има председател на комисията, той ще ви каже. Добре.